Корупцията, за съжаление, се превърна в белег на нашето общество, но как да я преборим и как изобщо се борят в света с корупцията? На първо място с прозрачност. Когато процедурите са ясни и прозрачни за гражданите, когато самата работа на общината е прозрачна, което означава достъп на гражданите до работата на комисиите на общината, достъп на гражданите до сесиите на общината, достъп на гражданите до протоколите на Общинския съвет, до съответните решения, тогава нещата в много голяма степен ще бъдат защитени от корупционните пипала. За един кмет е много важно, когато една фирма се прояви точно в тая светлина, некоректна, която не изпълнява добре своите задължения, която дава некачествена работа, да попадне в така наречения черен списък. Всеки кмет има достатъчно възможности такива фирми да не ги допуска отново до общинската трапеза, както те си я представляват. Аз винаги съм казвал следното: на всеки човек давам възможност един път да ме излъже, но втори път няма да има тази възможност.